Здрасти, здрасти, аз съм Йоанис, добре дошли. По-скоро той е Алекс Пайн 26, 24, 10. Що не мълчиш, бе? И сега ще станеш ли да седна на моя компютър, както виждате, той е педерас. От тебе? Да. Да, айде ставай, ако обичаш. Не. Ама ще едеш младе. И той сега свали някакъв мод, както виждате. Поменяйте. Както виждате, чупа като кокошка на сухо. Дали ще чупим? Виж колко бързо чупа. Направо си скрутих. Хората е И виж. тук тъп. Вижте. Като майка ти. Нищо не сте чули? Като майка ти. Да. Да. Има супер много крипери. Вчера ги Виж, изнасилих. Виж това. Чакай. Кое? Как е? Значи така беше. Я напред тук. Виж, покажа ти дурабилитето. Дробилите. Защо не ми показваш преди? Ами, защото направих тази команда. Как е? F3 плюс H. То Това само Х. едно и Това също. Х. Това Х. Да. Сега ще ти се маха. F3 плюс H. Тук бе. На това, на кирката. Аха. Но сега показва дурабилити. Ма аз искаме на всички тука. Еми, на всички, ама ти не си използва това. Кое? Ми би някой зомби. О, да, верно. Чакай малко. Както виждате, да спадна 18 000. Както виждате си. И сега ги. Те като ме удра, да, верно, те уми. Виж колко бързо се чупи сета. Колко пак можеш да го направиш, като взимаш диаманти и... О! Protection 2. Я саге. Я саге. Ти не. Да. Зайби. Чакай да си махна. И имам една запалка, която по край на мозга. Опа, креатив. И така, хора, след... Я ми обясня как го направи това, само играта се вижда. Аз ти показвам. Ма аз не можах да ви разбех и видял само с слушалките. Ето виж. Да. И хора, за малко ще спрем Ето това, така. защото и... Само това Но така. Сега се показва цялото. Сега се показва само играта. Аха, добре. И така, само... Защо мъгва? Така. Ендър Перил изчита малко. Да знаеш, ще записа само до 10 минути. Да, това ми е малко гадно, защото искам да не е до 10 минути. Дай до край на живота ти. Да. Утре. Да. Да. 16 инча това, човек, 16 инча плазма. Кое е? Телефона ли? Да си видя 16 инча това телефон. Това как го направи, бе? Както виждате, сме богати от плошенки. И вижте какви са. Звук на пари. На майка ти с пари. Аз ще махна. Между другото, слуша ли са? Я не си малко тук. Аз съм тук. Ало, да, слуша са. Ало, банката тук дойде ви граби. Казвам, че е много парите, не знам какво прави. Хабиби. Хабиби. Добре, така. Какво се чу? Добре. И така, мисля. Добре, чакай да вземем някакъв... палянка. Труе. Да ти го труе. Кое сега за... Труе! Чакай, бе. Кое сега за... За кое? Има и за Ender Dragon, да знаеш. Къде е, бе? Дай. Къде? Това кое е? Напиши тук Ender. Къде е това? Его. Не това. Това. Сега отивай горе и да го бием. Буль! Бегай! Аре се отивай горе. Както виждате... Добре, дошли помощния център на Хроми. Както виждате, съм на... Шкъв бъх. Виж, той има X-Ray, хакс. Ти си хак. Не, ти е хак. Баба ти е хак. Баща ти е хак. Обага! Видяхте ли? Той хаква.
Hacks not confirmed. Good Все stone. едно ти не си хаквал. Аз съм хаквал. Аз съм като теб. Всяко трябва да Айде, пусти съвсем на живот. Survival. Да, да, ето го. Изпи и почнем как. Сега какво е да го чакаме? Да, трябва да го чакаш. Колко време? Много. Мале, спирай ония това. Спирай ония спаунъра. Виж какво ми направиш, живота, дай ми... Задива това. Експириенс! What the? Гледай каква дупка направи това чудовище. Я влизай вътре. Ти добре ли си? Там ще има още... Не бе, човек! What? Защо това ли го? Добре, че имаме. О, човек влезе в гейм от 3. Да, правите дух, всеки го знае. Не, влези малко. Да видиш нещо. Пръсче! Ти хоче спавам прасета. Виж, човек, това беше много готино, Мани са път ти, бе, бокук. Ти прасета даш ми ли ядеш, бе? Свиня мръсна. Еба, свинята. Да ти еба кожата семето, да ти еба. Да ви в свините мръсни. Умри, бе. Така. Ти пък коса хилваш, бе. Свиня мръсна. И както виждате... Ти ще слагаш, не аз. После, клипа ще качвам 2 пъти едната част. Това от моят телефон ли е, бе? Остави го, че дракона го накреца, мършъл, ела тука. Ти е ба, мамата. Свиньо, няма да се хилваш. Така, пусни музика. Те къде ма гледат изобщо да не чуват. Ти колко пъти ще казвам, свиньо! Гледай, пак са хелва тази путка. Ще еба майк, момче ще дойда от вас, ще ви еба всичките. Ела тука, ще родите, Ела тука е. Това майка ти тука. Ти като не слушаш, ще ти пляскам газета. Чакай малко. Сега ще пуска пак с Искам да стана 100 лева. Искам от това да стана 100 лева. Вале, ендер дали. Аз имам скелет. За? Чао. Къде ти ще? Къде ти е кенефа, сериозно? Хора, след малко ще дойдем. Сега се връщаме. Аз ще спра клипа през това време. Не така, бе. И как, бе? Не там. Да, хора, време са. Да. И след малко ще свърши клипа. Да, и ще си мреш ли къде? След малко... така. И след още малко време този клип ще свърши. Много си свали. Аз гледам София ден и нощ, кога го изпуснем, умник. Типа, какво ми се отваряш, бе, Булкук? Ти не го лилиш? Как може? Ти това правил ли си го? Ето, тук не действа. Това за портала за недра, бе. Да, знам. Читна малко свинки. Ендер дракон. Спаунер. Виж, бе, Ендер дракон. Тук виж. Пише Ендер дракон, а ти спамва в прасета. Да, хора, това мисля да е за клипа. Сега ще почваме втората част. И лайк, сабскрайб и бай.